И здравейте, приятели! Аз съм Иван. Днеска сигурно включвам тази игра. Тази игра. Да ми да говорите тук спорт. Пари. Вчера извършен зам. Ето смотра ми събри. Моля да го прочита, защото да разбера това, ето това се спочва. Тук призивата и къде са тази това си игричка да просто мисля да играя още клипчета, но не знам. Извинете, ми се върна в менюто, защото искам да изключа звука просто. Добре, сега се чувам по-добре. Искам да се чувам по-добре, защото не знам. Да видите. Но това. Това си е яка игричка, само че... Оле, ти оди напред. Той не знам как ще го мина. Ето, ако идет пътуват с мен. Значи, като ще е така. Айде. Сега, брат. Имам пари. Идем пак и му е да отида в гаража. За нещо на части, ако не е. Такъв. През нощта трябва да имам, през нощта караме, говоря още тихо. Ние да изкара малко по-напълно да си играем. Мислим, че ми се вижда само телевизионето в екран и той клипче защо май няма да го кача. Айде пак. Да. Ала вие не може да карате. Хора, ще сме на друго, защото не знам вече. Моя го щупя. Строя това. Плея, ще видим. И специално това пак, защото не знам. Харесвам се. Говоря другите клипчета, защото не съм бил сърф, не забиваш. Тя ще го се забива, ама когато снимам и таки скручки на зомби даш, просто не знам, сено си играл обикновен, сено си играл с в телефон, моя. Искам да видим кой е най-хубавият телефон. И това ще стане с... когато всички се напишат телефоните и примерно колкото има за LG, за Samsung, за Huawei и за такива телефони и те ще печелят. Когато има едни същи отбори, ще не знам какво ще правим, ще видим. Окран
слагам. Да предложа, ако искате ще ви слагам за игрите под в описанието, аз под описанието. В описанието ще ви слагам линковете за игрите и как се слага. Кой не знам как се пира. Карайла! Чего нямат книжки? Гачи! О, още малко, чакай. Още малко, ще такова. Малко ще набана мисъл. Аз ми се усилвала в километрите. Дай кой би. Извините, че се чува така, но просто тук спът. Има някой, които спът. Почти всички, само аз не спът. Казах почти не всички. След някой остана след малко. Трябва да се тази където се залежа. Но така се задържа. Ничего си игричката. Просто ако някой не му да я сване, не знам. Аз ще ви пиша как и ще ви мой някак да ви покажа снимката в някой информационен. Чуди. What the heck? О, гаража малко да кидася. И... От този бичка няма си го купя аз. О, бички ли? Тази вече направя. О, значи това ще събира, аз набързо събирам. И... Да. И тук също върви телевизора. Не знам, ще го цъкне това ми. Сланото и през 50 минути. Цъкам. И да, някакви се събудим. Извините ми някъде да го паркирам. Моля ви, гледайте ми хлебчетата. Почти е готово. Тук няма докъде да достигнеш, докато не се празнеш в някой кола. Яко. Средата на плътно караме рачи. Коди съм гланше яко. Той са яки игрички. Просто някой да играе на тях клипчета. Само ни се сещам с приятелите ми. С приятелите ми. Вече се играш. Един казаха ми, не знам дали сте го гледали, но той спря да снима. И аз не знам защо спря да снима. И да. Има клипчета на такива игри. Един мой приятел му хареса игри с коли, с тегли. Такова, но той не е влогър, той просто... Да.
якось інакше. Надо до мене то се садять на апаратуру. Ручну набираю. Это, не знаю, лучше аудио. Лучше разгорай шкатулочку. Сейчас он ключ-то, что да. Чтобы я могла по высоку я что-то высоко говорю, тебе надо быть ключ. Стой. Ну, можно так делаем. Ну, надо не расставай, как все расставишь. Катечка. И мне добре, това е ключна хора и бай.